Книга на име Money. Току-що си я купих. Together Academy. Тя се говори, всъщност не, Куче на име Money. Куче на име Money от Бодо Шефер. Книжка от Together Academy. Нещо няма отзад да видя за какво става дума. Аз от някъде другаде я видях. Тази класика от Бодо Шефер показва как лесно да се намери път към сферата на парите и финансите. Разказът за Кира и нейното куче, наречено Мъни, описва по забавен начин как можем да станем богати. И тук цитат от автора. Исках да напиша книга, която да докосне сърцата ни, така че да ги отвори за богатствата, които животът ни предоставя. Парите са едно от тях. От Бодо Шефер. Бодо Шефер. И отдолу описание. Бодо Шефер е един от успешните автори на книги на тема пари и изграждане на просперитет. Самият той е извървял стъпка по стъпка това, за което пише. Авторът е убеден, че е възможно всеки да има финансова свобода. В своите бестселъри, преведени на повече от 30 езика, той описва как да се случи това. Бодо Шефер води лекции и участва в конференции на международно ниво. И пак цитата от Бодо Шефер. Животът ни е пътуване. Ако усвоим нужните знания в областта на парите, то тогава това пътуване може да ни предостави възможности, които никога не сме си представяли. Скъпи читатели, преди много години написах тази история за собствените си деца. Междувременно те пораснаха, но принципите за добро управление на парите са все още валидни и в по-голямата си част могат да се прилагат в днешно време. Дори и в една променена пазарна среда е важно да разбираме как действат лихвата и сложната лихва. Когато няма лихви, има повече възвръщаемост. Знаете, че нищо не е толкова постоянно, колкото промяната. Желая ви приятно четене. Желая още богатство за сърцето и за портмонето ви. Първа глава е за белият лабрадор. А къде е съдържанието? Така, ето го съдържанието. Първа глава – белият лабрадор. Втора глава – касички и албум за мечти. Трета глава – така ми е трудно, защото камерата ми го показва огледално и аз не мога да не всичко го разчитам. Дарил – момчето, което печелише много пари. Трета глава. Четвърта глава. Как братовчет ми печели много пари. Пета глава. Предишният собственик на Мъни. Шеста глава. Дългове. Къде бъркат родителите ми? Седма глава. При господин Голдштерн. Осма глава. Госпожа Трумп. Девета глава. Приключението. 10 глава. В старото мазе. 11 глава. Родителите ми не разбират. 12 глава. Завръщането на госпожа Трумп. 13 глава. Голямата криза. 14 глава. Инвестиционният клуб. 15 глава. Речта. 16 глава. Клубът инвестира. 17 глава. Баба и дядо разпределят риск. 18 глава. Краят на едно голямо приключение. Това беше 18. Послеслов. Да си стъпиш на краката. И след това има предисловие за възрастни, сложили са го отзад. Приложение, лично писмо от Бодо Шефер и благодарности. Направили са го така, че като започне човек да почне да чете книгата, да не се разсейва. Още не съм я прочел. Става въпрос за това. Това е книга, която да учи децата на предприемачество и финанси. Куче на име Мъни.